махни тока с малко. Само да ме светиш, бе. Вау! Не ме светиш! Майко! Крайчик! Наследството! Погледна казарма и варил! И това мангари ни остара! Пак си бил помогъл от мен! Там на главина, например. Той партизатни мълча. И той Юзо му била да свърли това, да свърли. Вежте с твои учека. Вземи. 300 лет. При тебе е 300, при мен е 4. Не сме му предай безплатно. Само часче. Дача. И зора и... Се подкъвай на леко. Диго по тебе! Чай се размещах. Бутна го без да искам, бе. Кома спъваш ти? Простак човек, бе. Ако фърлиш глава, значи и части от мен и труда от мен. Ако не разбия... Какъв мерак ти имам? Я се ме фърля, маш колко шпилки има завадени. Ако му разбият главата... Ме, всичко ще е едно към кютри. Сука, ако му разбият главата, какво става? Аз ще го разчекна.